Здравейте, приятели! Днес с малкият ми син сме в град Кюстендил и купихме тези две пастърви и ще приготвиме пастърва с зеленчуци на скара. Прогнозите са за буря и се задават облаци, така че трябва да побързаме. Първото, което ще направя, е да посоля пастървата. След това ще сложа вътре в нея за овкусяване босилек и магданоз, които току-що откъснах. Така, освен това, ще изтискам сок от лимон. Общо взето, това е с пастървата. Сега ще оставим малко настрани да си почине и след малко продължаваме. Време е да нарежа и зеленчуците и след това да се захващаме с скарата. Тиквичка. Ще ги нарежа по този начин. Патладжан. На колелца. Морков. И така и останалите зеленчуци, имам и люти чушки, също и кромет лук. Така, добре. Ще посоля патладжана. Така. Сега е време да се захващаме с скарата.
дано само да не завали и да ни провали хубавата скара. След това може да вали, има нужда от дъжд, защото е много суша, не е валяло тук много време и градината има нужда от влага. Сега. Карата вече е готова. Сега ще полея малко олио на пастървата. След което ще намажа скарата с олио. Така. Добре. Вижте, приятели, от едната страна се получи направо перфектна. Перфектна. Но благодарение и на моят помощник. Сега много отговорен момент. Изваждането на рибата. Целта е да внимавам да не се разпадне. Мисля, че няма да стане това нещо, но все пак не можах да си намеря лъжицата, която исках, но мисля, че и така ще се получи. Внимателно. Прехотно. Време и за зеленчуците. Времето е с нас. За сега има само облаци, но да се надяваме, че няма да завали, докато приключим с нашата скара. Опитва се леко да пръска, но ние се справихме и нашите зеленчуци почти са готови и пастървата е готова. Получи се нещо много вкусно и сме много доволни, че и времето ни позволи да приготвим тази пастърва с зеленчуци. До нови срещи, скъпи приятели!